и съм ландшафтен архитект. Работя в фирма Green Invasion и екипът ни се занимава с проектиране и изграждане на зелени площи. Живеем и творим на място, където зеленината е повече от бетона, а козите и овците са повече от хората. С времето и опита екипът ни е доста по-малък. Осъзна, че крайният резултат зависи от много фактори. Като се започне с хилядите видове растения и се приключи с творчески настроени изпълнители тип Пешко. И за да се гордеем с проектите си, се наложи да си ги изпълняваме сами. И така темата на тази презентация е действията без идеи и идеите в действие. За съжаление, в сферата на озеленяването твърде често се сблъскваме с безидейните действия. За да ги избегнем, първо разгледахме как и защо нещата се правят редовно без идеи и разликата между добре обмислените неща и тези без никаква вложена мисъл. Примери за действия без идеи има много. Необмислените алеи или тази бяла алея, огромните бетонни площади, зоологическата градина, където положението с всички животни е трагично, слона поне си има желязна палма. Неосъществените добри идеи са не по-малко безполезни и плаши. Каква е ползата от една чудесна идея, ако тя е недостъпна или опасна за тези, които би трябвало да я ползват? Или от една чешмичка, която не може да отоли жаждата? Многото посредствено изпълнени сиви площи успяват всяка по свой начин да не радват окото. Какво стои за действията без идеи? За това каква е причината, не можем да бъдем сигурни. Може би проблем в мисленето, липса на вдъхновение, мания за бърза печалба или непреодолимото желание да има някаква далавера. А дали причината не е просто заблудата, че така ще излезе по-евтино? Направихме съпоставка в цената на симпатично творче и доста лесно за измисляне озеленяване. Оказа се, че второто е по-скъпо, като сметнахме градинското бюджет. Има и един друг свят, който е само на една идея разстояние, където е осъществена композиционната връзка между архитектура и околните елементи с ландшафта. Децата играят сред природа, а зеленината взима превес над бетон. За да се достигне добрата идея и решение, е необходимо да се вземат предвид множество обстоятелства. Най-често първо става реалност архитектурното решение, с което ние трябва да се съобразим. Затова тук, например, растителността ще приеме геометричните форми и характера на архитектурата. Естествено, има геопластики и акценти, които раздвижват пространството и придават колорит. А за реконструкцията на този парк, след като направихме подробна анкета за съществуващите проблеми, се оказа, че главният конфликт е между децата и домашните любимци. Затова сме проектирали място за разхождане на кучета. В този двор пък всичко е съобразено с принципите на фъншуи. Малките детайли са много важни. За да запазим баланса и хармонията, когато превземем природата с сгради и съоръжения, сме длъжни да намираме все повече места, където да възстановим зелената маса. За нас зелен покрив не е покрив с зелени керамиди. Зелени покриви са покриви градини, които служат за поддържане на връзката с природата, там където тя не може да се осъществи по друг начин. Могат да бъдат много полезни, дори да не изискват поддръжка. А скучните бетонови стени фасади могат да изглеждат така. Човек има нужда от релакс и може да го получи най-пълноценно сред природата. Ползата е успокояващото и шумопоглъщащо въздействие на растителността и възстановяването на човека, за да може да издържи следващата си порция стрес. Ако Мохамед не може да отиде в планината, ще трябва ние да доведем планината при Мохамед. Затова за нас е важно размиването на границите между интериор и екстериор. Естествено, всяко нещо започва с идеята на клиента. Ето, например, изискванията на едно семейство. Най-често представата за двора е като място, където разпускаме, не харчим пари за солариум, децата са си на мястото
а нитратите са табу. Но представата на всеки е различна и нашата работа е да синхронизираме всички желания и особености, за да се получи оптималния вариант. А за по-лесно убеждаваме мъжа, че е вредно да се пие и да се яде много. Така ще има повече пари за голям басейн. А на детето ще му сложим кадарушка друг път. Много важно е да съобразим енергийната ефективност, което води до спестяване на пари в бъдеще и опазване на околната среда. Използването на колектори за събиране на дъждовна вода, местни видове, слънчеви батерии и компостър ще спести около 25% от месечните разходи. Компостирането ще намали близо наполовина отпадъците и ще получи полезен продукт за наторяване. А замърсяването, транспортирането на една испанска ела, например, която и без това ще умре до месец, е безмислено. А защо да не накараме жегите и яркото слънце да работят в наша полза? Работата ни, когато е свършена добре, рядко бива забелязвана в всекидневието, но има огромен принос за връзката на човека с природата. Тя е много необходима на човека, не на природата. Ние виждаме навсякъде около нас, че тази връзка е доста изпълнява в днешно време и се надяваме, че ще успеем да я засилим чрез повече идеи в действие. Благодаря ви. Аз искам да благодаря на всички презентатори.